Откриването на обучителния полигон за спасителните кучета е посветено на 50-та годишнина от създаването на групата за спасяване с кучета на Планинската спасителна служба. Целта ни беше да направим така, че възможно най-трудно кучето да достигне до човека и да усети слабата меризма. Ние тук е насочено изцяло за откриването на пострадали от земетресения. Това е най-естествена среда за движение на кучетата и всъщност страшно много им помага, ако преди това са се движили в разрушен бетон, стърчащи железа с дупки, неща, които мърдат, иначе те се стъписват и просто не могат да влезат в такава среда. Така че това е изключително важно да има подходящи полигони. В тренировките по тройните се скрива човек. Задачата на кучето е по възможно най-бързия начин да достигне до него. Но това не е никак лесно поради тежките условия, в които придвижването за животните е много трудно. Щом открият целта, кучетата винаги получават любимата си играчка. Той прави абсолютно това нещо, кученцето, за самата игра, за удоволствие, което ще изпита после, нали, след намирането на фигуранта. Въпреки, че сме 21 век и технологиите вървят напред, малко неща могат да заменят кучешкия нос при едно такова бедствие. На откриването на полигона дойде и спасителят ветеран Иван Обецанов, който е първият човек у нас работил със спасително куче. Се чувствам като един родител, който гледа своите деца израснали и успели реализирани в живота, успели реализирани в нашата благородна дейност. Българските спасителни кучета участваха активно при спасителните акции в Турция след разрушителните земетресения там. До момента у нас полигон като този в Разлог не съществуваше и практически нямаше къде кучетата да се подготвят за акции при земетресения.